Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, Отец, Син и Святия Дух, Отче Святи и Праведни, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас милостиво и помилвай ни. Бъди милостив към нас, Господи, към уния, които са болни, които са в немощ, които имат атаки на противника. Ние те молим и за тежко болните, молим и те за Васил, да го и цариш, да му продължиш годините на земния живот, да си смилиш над Кристина и Розалия. Да, Господи. Молим и те, Господи, и за други, които са тежко болни и са по болниците, легла там, където са, помилвай ги. Молим и те, благослови Бойки и Димитър, които са атакувани от нечисти духове. Те предполагат, че магиосници им правят магии, и затова те молим и тия духове да се върнат върху главите на магиосниците, а те да бъдат развързани, освободени. Господи, ето Ти откри, че и върху това събрание се изговарят клетви и заклинания от магиосничества, и затова ние сега, като се съединяваме с Христовия Дух в името на Отца, Син и Светия Дух, заповядваме на всеки магиоснически зъл, нечист дух, пратен върху това събрание, да се върне върху главите на магиосните. В името на Исус. Господи, постави небесна стража на вратата на църквата Си. Моля Те, Господи, ангелите Ти да отблъскат назад всяко демонично присъствие и всяка демонична атака. Молим Те за брат Антонет, който е между нас сега. Молим Те, Господи, изпълни желанието му да се събере с вярващо момиче, да се даде едно здраво християнско семейство. За също Те молим и за брат Сашо, благослови го, помилвай го. Моля Те, спри безумието на неговата снаха да не съсипе семейството си. Моля Те, Господи, да благословиш и майка му и целия им дом. Милост за сестра Мери, за Димитър и за Иван. Молим и Те, сестра Гинка, за Димитър и Божидар. Молим и Те, сестра Иванка, за сестра Таня, Танел и нещо има. Спира се молитвата за него, Таня да помисли, да го гледа, да види какво прави, да не се заплита с някакъв окултен грях и така да отпадне и да закуби спасените. Молим и Те за Николай и за Цецка, промисли за Николай, също за съпруга. Това не е срамота, това не е нещо, което да се притесняват. Ние те молиме, ти да промислиш, ти да бъдеш, Господи, техен сватовник и да ги свържеш тия наши братя с подходящи другарки. Също така те молиме за Йонка, за Лора, за други наши сестри, които имат, за Владимир, за другите, които имат нужда от другарки или другари в живота, да бъдат благословени, помилвани, пасени и царени. Мило за Любомила, за съвършено разбързване, освобождане и благословени на целия и дом. Молим и Те за брат Николай и Теменушка и за дъщерите им, Господи, помилвай ги, развържи ги, освободи ги от бесовете. Мило за брат Кирил и за сина му Кирил, освободи го от това демон на хазарт, Господи. Развържи, освободи това момче, Господи. Молим Те за сестра Цецка и за Василий, за целия им дом. Помилвай ги, благослови ги, Иво и Нахай. Молим Те за Богина и за Александър, за Александра и за дъщеря им Богина. Боже, благослови този дом и помилвай ги. Милост за сестра Мария. Господи, смили се за сестра Снежана и за дъщерите й. Помилвай ги, благослови ги. Също благослови голямата и дъщерята да създаде семейство, здраво християнско семейство. Анелия я помилва и благослови, Господи, има нужда от Твоята помощ и защита. Освободи от тая немощ, която я атакува, това дух на измама и лъжа, който я плаши, дух на страх да напусне духа, душата и тялото й.
Господи, помилвай ни, сега те молиме, Господи, за сестра Здравка, за Жори, за целия дом и род, помилвай ги, благослови ги, милост, Господи, за брат Георги, за Теменушка, за Петя, за Ралица и за Павел, Господи, благослови техния дом, благослови брат Христо и неговите роднини, брат Панчо и неговите роднини. Молиме те, Господи, за всички брата и сестри, сестра Галина и нейните дъщери. Молиме те за брат Георги, сестра Христина. Господи, помилвай тия брат и сестри, които са между нас. Милост, Господи, за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Ръководи това събрание, души святи, подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово. Бъди между нас, Господи, с Духа Си, Душе Святи, ръководи ни, пази ни, изпълвай ни с присъствието Си, ако е волята Ти, говори чрез дарбите Си, Господи, които Ти си дал на църквата, за усъвършенстване на Твоите деца, изобличавай, насърчавай, утешавай, изцерявай и спасявай, Господи, на силите. Слава да бъде името Ти. Слава Тебе, Господи, благодариме Ти, славиме Ти, молиме Ти също за Кънчо, за брат му, за майка му. Господи, помилвай ги, освободи ги от тая немощ. Смили си за тях и помилвай ги. Слава да бъде името Ти. Мило за нашите брати и сестри, които са в чужбина, там където са, помаги им и пази ги от всякакво зло. Слава да бъде на името Ти, ние Ти благодариме, че където и да стават порази, природни бедствия обикновено съобщават нашата информация, няма пострадали българи. Господи, благодариме Ти за това, че пазиш нашите сънародници по целия свят. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Молиме Ти, спри безумието на човеците, които мислят за войни. Вразуми ги и палестинците да не нападат, за да не страдат и да не гинат напразно техни деца и жени. Упази страната ни, мир в София, мир в България, мир в Израел. Слава Тебе, Господи, поклон на името Ти. Амин. За магиосническите духове да се върнат на главите на магиосниците. Амин. И летя изтребител бомбардировач. Ще ги бомбардира Господ. Така, за Николай. За съпруга. Виждам младо момиче с бяла кърпа на главата с национална мъжки. Амин. Национална българска, нали? Да. Та не е руска или нещо не. За Теменушка, Николай и дъщерите им. Значи пак виждам, но повече момичета в национални носи играят. Изглежда народни танци. За Анелия, виждам я да се изкачва по бяло въже. Хванала се за въже и изтегля по въже. Те ще иска да се прослави, може би. Не знам. За брат Георги и семейството му. Самия брат Георги го виждам в една малка лодка, Рободлем. Обаче лодката е без весла, стои. Такава Рободлема без весла. Брат Георги да направи църква, да направи дома си църква. Така, това иска Господ. И за Израел. Израел ще бъде възстановен така както си беше, но в пустилно време. Понеже чета сега на брат Енчо там за Израел, че какво ще да стане и как ще да бъде, нищо няма да стане. Ще стане това, което е казал Господ. Чрез пророците. Пророк Захари. Какво казва там? Околните народи се съберат и ще кажат, тия донесоха много богатства. И това е верно. Това е истина. От целия свят донесоха богатства.
В Израел, като минахме през Тел Авив и показаха една огромна сграда, пълна е с богатства, събрани от целия свят. И те сега си казват, да отидем да делиме користи. Така казва апостол, това е пророк Захария. И ще направя, казва Господ Израел. Светило, или огъл, околните народи слава. Е това ще става. Сега така ще стане па Иран, па не знам кои, па сели да нападат, па сели да... Нищо няма да стане. Нищо от тия планове. Нали Ирак щеше да ги смачка? Къде го Ирак сега? Нали сега се кани Иран. Набират сили Иран там. И какво ще стане? Нищо. И после турците ще ли да завладеят Израел, това няма да стане, това не са верни работи, разберете, не ги четете повече, ще му кажа нещо изобщо да не ги правят. Това се проповядва по евангелските църкви и това е лъжа. Не може да бъде нито Ердоган. Писал е в тая брошурка, че Ердоган може да е личност антихрист. Вие вярвате ли го? Не. Но не може да бъде, бе, Енчо. Нека ми чуе. Как ще бъде Ердоган? Антихрист не вярва в никакъв Бог, в никаква светиня, в нищо свято. Това е пълен атеист. Той може да бъде другар Лени, ама не може да бъде Ердоган. Не може да бъде християнин, не може да бъде мюсулманин, не може да бъде будист, не може. Защото те вярват в някакъв Бог. Може и лъжда и Бог, но вярват. Имат светини, имат светини. Толкова просто е записано там. Втора глава, второто послание към солонците, прочетете и вижте какъв е антихрист. И се пишат тук работи и се заразява Божия народ. Ей, знаеш ли, една страна, чули, прочете ли, и той ви каже, Ердоган е антихриста, бе. Ами пише братска любов, бе. Ердоган е антихриста. И какво правим ние? Какво правим с това? Ставаме лъже пророци. Ставаме лъже пророци и пророкуваме, че Ердоган е антихрист. Или некой друг. По-рано беше този, дето го обеси. Какъв беше? На Ирак. Садам Хюсин е антихриста. Брати и сестри, знаете ли, Садам Хюсин е антихриста. И къде обесиха го, нема го. Изобщо не се занимавайте с тая работа. Изобщо, четете си Евангелието. Аз не знам, трябва да се обади и повече да не ги пращат. Има верно, има насърчителни работи. Обаче има лъжи. Ние не можем да мешаме лъжата с истина. Какво ще стане в една погача? Хлеб, ако сложиме вътре отрова. Хлеба е добър, ама отровата, какво може да направи? Знаеш ли какво имам за братска любов? Моля? За братска любов, знаеш ли какво имам? Един голям огън дори. Смисъл да бъдат изгорени тия смисъл. А не може да се говорят такива работи, не може Ердоган. И те ще чуят и ще му докладват на Ердоган и ще казах, бижи твоите приятели в България. Какво пишат, че си антихрист? Не може ми тия работи да ги... Панчо, дай ми една такова. Какво? Една песнарка. А, благодаря. А, ай брат, Христо има нещо. Кажи, ела. Зад напред ще почна, понеже Благодарите Господи, че българи няма загинали и чувам, и без това сте малко. Това чувам, брат Петро. Добре. Моли се Господи да ти каже кой ми говори, защото вече почва да се... Да, и без това сме малко българи. И сме малко. По света читат, че има още 5 милиона, които не са в България. 5 милиона българи има по света. 350 хиляди има само в един град в Чикаго. 350 хиляди българи са регистрирани. В Америка има град София. Град София, който е от българско население. Той е близко до мексиканската граница. Има и други градове. Не само в Америка.
А Русия? А Русия колко, говорим за бившия Съветски съюз, колко българи има там? Болград, не знам. Болград, целият град са българи. Аз бех в Болград на гарата, ама не знах, че е Болград. Спре влака и каза един час почивка, хвана да слезе за разхода и там си говорят по гарата българи. Или си събрали жени, ама такива с бели кърпи, то беше през лятото, и си говорят къде ще карат житото там, нали? Ще женат и къде ще карат. И аз пак говорят, викаме, вие тук българи, българи сме, целият град сме българи. Ама истина ли сте българи? Ама истина бе, защото и към и аз съм българи. Еми, добре, щом си българи. Така че по целия свят има достатъчно българи, но и без това сме малко. Господ ще ни щади, излиза така, че колко и да сме лоши, колко и да сме грешни, поне се малко Господ помил си, каре аз българите от мен да мине, нали, ще ми пазва. Добре, каза им там, брат. Това е пак във връзка с тази мисъл. Преди време, когато излезе това третия пол, почнава се да влезе законодателство, и тогава ми се каза, този закон не е за българите, защото страшен мор очаква уния народи, които го приехат и прилагат закона. Ама ние съвсем ще изчезнем, ако го приемем. Ами Содом и Гомор, Содом и Гомор. И въпреки това, Бог милостив. Ние си говорихме по пътя, брат Георги. Дали Бог е милостив? Много. Ама много. Ама как така милостив, като толкова много в Стария Завет казва, той ако прави това с камъни, он ако прави това с камъни, убиват го с камъни и няма милост. И няма милост. И милостив ли е Бог? Ами милостив. И като дойде време, каза там на Аврам, че се унищожи Содом и Гомор, Авраам почна да се моли на милостивия Бог. Каза, не е възможно справедливия Бог да накаже нечестивите и праведните заедно с нечестивите. Невъзможно е, той е справедлив. Това казва така. Ами ако има 50 праведници, ще унищожиш ли? Ама няма да го унищожи. Ами ако са честирици, ами няма, ами надолу, надолу, ами ако са 10, няма. Ако има 10 души праведници в един град, Бог ще го помилва, целият град. Ама няма, имаше един Лот. Един. И по край Лот, дъщеря му и зетовете щеха да спасат, обаче те не повярваха. Нали? Не повярваха. Същата история с Ной. Повярваха ли на Ной? Абе, той е ненормален. Къде е строй там, той копчек на планината? Къде е морето, къде е планината? Повярва ли му някой? Никой не му повярва. Но трябва да ви кажа, че аз сънувах сън си. Аз се сетих, като говорихме, че сме се събрали на градинката до халите срещу централната баня и правиме ковчег, грамаден като Ной. И всички баптисти, методисти, православни носят дъски, едни носят дъски, други правят и се виждат ребрата на това и правиме ковчег. Но народа вика, тия не са добре. И като чуят за мене, примерно, и казва, той нещо му е станало на това, Петър. Той му се присамва, нещо му е станало. Абе, завербували се ги, някои сектанти са го завербували. Абе, не, не може да бъде. Абе, повярвайте, ей, хора, иде видов ден. Иде видов ден. Божия гняв се разпалва. И Божия гняв няма да изгори нито един праведник. Ама колко са праведниците в София? Нито един праведник няма да изгори. Той е милостив, той е справедлив. Но, по край Панчо ще се паси баща му, майка му, жена му, дъщеря му и така нататък. По край брат Христо, целият му род там, брат, братовчет и така нататък. Дай Боже. Ама ние трябва да се молим за тях, казва и брат Христо. Сестра Здравка, един водопроводен ключ, брат Кирчо знае, нещо там работи по някаква тръба, ама не... Трябва да се пусне водата до Жори.
Благовестието, чете ли, ходи на църква, ама чете ли Библията? Чете. Чете? Дай Боже. За брат Сашо, така, дойде ми думите на тази песен. Борба не престана, т.е. на живот с грехът, с плътта и сатана. Ами това е, Сашо, това е живот. Живота на християните е това. Борба не престана. Мога ли да кажа? Кажи, Павел. Искам само с няколко изречения да ви кажа, че нашия пастор и един делегат от Методистката църква беше на изваредна конференция точно по въпросите на либералните стратегии и на консервативните стратегии. И ще ви кажа, че Методистката църква, както в България, тази нашата Софийската и всички останали, както и в целия бивш социалистически лагер, са на консервативната стратегия, т.е. категорично и пълно спазване на Божието Слово. Докато Методистката църква от Западна Европа и скандинавските страни, други страни, там Швейцария, Австрия и Германия, са на либералната стратегия. И до 2021 година Методистката църква ще се разцепи, защото едните вече в Америка има достатъчно много хора, които искат да се включват еднополови бракове, да има обратни управници, епископи и всякакви други. И в Америка църквата твърдо ще се разцепи на две, докато в България църквата, мога да ви зарадвам, че е пълно по Божието Слово, методистката специално. И нашия пастор каза, че той ще си спазва Божието Слово. Това е. Дано да опази обещанието. Дано да го опази. Надявам се. Ами, Христовата църква няма да се разцепва. Нали, методистката може да се разцепи, но Христовата няма да се разцепи, защото тя е една. Няма 100 Христови църкви. Има една църква, в която членуват всички верни християни. Методисти, баптисти, конгрешани и православни католици, които са искрени и верни, са в Христовата църква. Тя не може да се разцепи, защото Христос не може да се реже на парчета. Тя е една. И това, което е в нея, по това се познават истинските, че те какво правят? Изпълняват Неговата заповед. Обичайте се. Ако обичате православните, ако обичате баптисти, методисти и други, вие сте в църква. Ако обичате само себе си и мразите останалите, далеч сте от истина. Вие сте мразещи християни, което означава, че не сте в църква. Мразещите християни са антихристи, маскирани антихристи. Това е истина. Затова внимавайте на какъв дух сте. Ние миналия път, ама долу четахме двамата любими ученици на Исус, Яков и Йоан. Нали? Исус им имаше винаги доверие, винаги ги взимаше за себе си, и когато беха на планината на Преображението, когато беха в дома на Яир. Но изведнъж казаха, да кажем ли да падна огън да ги изгори тия самаряни? Вие не знаете на какъв сте дух. Вие не знаете на какъв сте. Понеко и ние не знаем на какъв дух. Ние си мислим, че сме на Святия Дух. А искаме оня там да си чупи краката или нещо да стане. Господ да го накаже. Нали? Така една сестра ме среща там в Божия църква. Тебе Господ ще те накаже. Що ще ме накаже? Ще видиш. И по пътя пада и си чупи крака. И се обажда на сестра Марта. Моля ти се прости, защото преди малко те е заплашвала, че Господ ще те накаже, пък той наказа нея. Нема Господ да ни наказва. Затова ли е умрял Исус Христос, за да ни наказва? Да вземе сега едно дърво и да почне да ни наказва. Тук и да ни бие. Защо е умрял? Защо се е мъчал? Защо е търпял той? Но той, който ни атакува, е дявола. Брат Лука, долу в църквата, умира.
Умира и той се моли и казва, Господи, това съм го чул от устата. Аз виждам, че умирам. Помогни ми, удължи живота ми. Майка ми е болна, жена ми е болна, имам две деца. Кой ще ги гледа? Моля ти се, удължи живота ми. И той чува, изгони дявола и готово. Изгони дявола. И той почва да вика, но там го чакат лекарите да издъхнат. Той издъхва вече. Дявола е да се махаш от мен и от моя дом. Вън! И болестта е изчезна. И докторите се струпали. Абе, видя ли го дявола? Как изглежда ви? Как изглежда ви? И Бог му удължи живота още 20 години, не знам колко живеята. Си мина, жена му оздравя, майка му си премина, децата си отгледа и след това си премина. Дяволе, махай се от мен. Запомнете го. Исус не е дошъл да ви мъчи. Дявола ни мъчи. И така, 705. По пътя към небето аз ще пея. Thank you.
806. Thank you.
стигнахме до 10 глава от Евангелието според Лука. След това Господ избра и други 70 ученици и ги разпрати пред себе си по двама за всеки град и място, където сам щеше да отиде. И речи: жетвата голяма, а работниците малко. Затова молете Господаря на жетвата да изпрати работници за жетвата. Вървете, ето, аз ви изпращам като агнета посред вълци. Не носете ни кисия, ни турба, ни обуща и никого по пътя не поздравявайте. И в която къща влезете, първо казвайте мир на тая къща. И ако бъде там синът на мира, върху него ще почива вашия мир. Ако ли не, ще се върне у вас. И в тая къща оставайте яще и пиете каквото ви дадат, защото работникът заслужава своята заплата. Не прехождайте от къща в къща. И в който град влезете и ви приемат яще каквото ви сложат. И царявайте болните, които са в него. И казвайте им: приближи се до вас Царството Божие. Който па град влезете и не ви приемат, излезте, поздъгнете му и кажете: и праха полепнал. По нас от вашия град ви отърсваме, обаче да знаете, че си приближи до вас Царството Божие. Казвам ви, че в оня ден на Содом ще бъде по-леко, отколкото на този град. Горко ти, Хоразине, горко ти, Вицайдо, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон чудесата, които станаха във вас, отдавна те седнали във вретище и пепел биха се покаяли. Обаче на Тир и Сидон ще бъде по-леко в съда, отколкото вам. И ти, Капернауме, който до небе си се е въздигнал до ада, ще се провалиш. Който вас слуша, мене слуша, и който се отмята от вас, от мене се отмята, а който се отмята от мене, отмята се от оногова, който ме е пратил. 70-те ученици се върнаха с радост и казваха: Господи, в Твое име и бесовете се покоряват нам. А Той им рече: видях Сатаната как падна от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, скорпии, на всяка вражеска сила, и нищо няма да ви повреди. Обаче не се радвайте на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. И в този час се зарадва Духом Исус и рече: прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, защото си отел това от мъдри и разумни и си го открил на младенци. Тъй, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. И като се обърна към учениците, рече: всичко ми е предадено от Мой Отец, и кой е синът, не знае никой, освен Отец, и кой Отец не знае никой, освен синът, и комуто синът иска да открие. И като се обърна към учениците, рече им насаме: блажени очите, които виждат това, що вие виждат. Защото казвам ви, но сина пророци и царе искаха да видят, що вие виждате и не видяха, и да чуят, що вие чувате и не чуха. Има малко данни, които обаче не се знаят, те някои от тях Деяния на апостолите от 70-те ученици, но в житията на светиите, ако ги четете, там ще видите, че някои от тия мъченици, които са били избити заради Христа и са загинали, са от тия 70-те ученици. Исус ги изпрати с една заръка. Защо мислите, че им е казал да не взимат нищо със себе си?
защото работника заслужава прехраната си, а и тук може би да си замислим и върху въпроса защо да не поздравяват никого. Докато на друго место Исус казва, ако вие поздравяват само тия, които вас поздравяват, какво толкова правите, какво толкова вършите. Но явно тук той искал да им обърне внимание, да не се разсейват, да не прехождат от къща на къща, да не търсят удобства, да не търсят специални храни, специални дрехи, специални обувки и така нататък, защото дявола ще отвлече вниманието им към. Към дрехи, към ядене, към удобства и така нататък. А те трябва да бъдат, ума им да бъде в това, което трябва да проповядват. Какво трябва да проповядват? Царството Божие. Какво трябва да кажат? Покайте се. Дори където не ги приемат, пак да кажат. Ето, изтупваме дрехите си, праха, който е полепнил по краката ни, но да знаете, че Царството Божие наближи. Това, което ние трябва да пробаваме същото, да знаеме, че Божието Царство наближи. И да казваме, покайте се, покайте се. Исус започна проповедта си с покайте се. Йоан Кръстител започна с покайте се. Апостол Петър на Петдесетница, покайте се, покайте се. И аз тази седмица чух, сутринта, като си събудих, тия думи и вярвам, че са от Святия Дух. Без покаяние няма спасение. Само толкова. Без покаяние няма спасение. Защото ние си въобразяваме, а и много хора си въобразяват, че ние може да измолиме да бъдат спасени хора, които не искат да се покаят, които не са се покаят. Няма да стане. Няма да стане. Нали, наистина, Бог, Святия Дух, чрез апостол Павел каза, молете се за всички човеци. Ние се молим. Ама, Господи, въпреки, че Той не се е покаял, въпреки, че Той е богохулник, въпреки, че не вярва, Ти можеш да го спасиш. Той може. Той иска всички човеци да спасат. Но няма да ги спаси, ако не се покаят. Покойният архимандрит Методий служише в манастира Свети Илия в Младост. Той беше на квартира в нашия блок, където аз живея, само че в други съседния вход. И някой път седахме там на една пейка и си говорехме. Един ден дядо Методий каза, абе моли се за мене, вика, защото съм, просто съм смазан, вика. Много съм немощен, всичко ме боли, не знам какво да правя. Моля се, кая се и аз се моля за дядо Методий. Архимандрит Методий. И го виждам, дядо Методий, до това хотел там в Лозенец. Една локва кал и той закънал, дотънал до колене в калта и едни дяволи с рогати такива, като го бият с камшици, ама шест дяволи, изброй ги на сън, един, два, три, четири, само се сменяват и го бият. И аз се моля в сън и викам, Господи, защо си допуснал тия дяволи да бият дядо Методий? Той е твой служител. Защото Методий е замал на 6 души греховете върху себе си. И аз продължавам съм и казвам, Господи, нали ти си замал греховете ни на Голгота, защо той трябва да ги взима? Така е. Но Методий не мисли така. И на другия ден се срещам с дядо Методий и аз му казвам и той вика, верно е. Така е, верно е. Има, вика, много добри хора, обаче не са вярващи. Абе, добри, бе, помагат, добри, но като им кажа за Бога, бе, пега не ми говори, бе, дядо ме, не ме занимава с тера. И аз се моля за тия хора и им прощавам греховете, защото когато се изповяда един човек, свещеника,
има тая власт. Исус го казва. Протестантите не го вярват, но е така. Исус казва, комуто простите греховете, простени са. А тъй нямат право да прощат. Ако един човек изповяда греха си, пред свещеник ли, пастир ли, казва, съгреших. И той казва, и аз ти прощавам греховете и Господа ти ги прости, Бог ти ги е простил. Ама ако той каже, не сам съгрешил, как ще му простиш греховете? Кой си ти? Какъв си? Като му ги простиш, шамарите върху тебе. И затова ние искаме да бъдем по-милостиви от Господ. Искаме, нали, ние, нали, преди малко казах, той е много жалостив, много милостив, обаче е съвършено справедлив. Бог никога няма да се съгласи с една неправда. В никакъв случай няма да се съгласи с никаква лъжа. Защото опитите на някои хора да кажат Господ казва, а па той не е казал, и да свържат името му с лъжа, не си дава сметка какво, къде отиват. Боя ми е сигур, наказанието е сигур. Бог никога няма да допусне името му да бъде свързано с лъжа. Няма да стане. И ние сме свидетели, аз съм свидетели как маса хора пострадаха. С такива лъжи. Нали Господ каза, той не е казал. Затова внимавайте с напразно изговарване на Божието име. Но той е много милостив, обаче и много справедлив. За всеки грах иска да се плати. При него не може да има грешка. Нали? Някакви хора, някакъв човек умрял. Нали? Уредите показват прави линии, там знаят край, сърцето е справо, дишане всичко умира. И отива в небето. Ангела го води в небето и го представя пред Бога и той казва, ма чакай сега, тук има някаква грешка. Ангела му казал, в небето няма грешки, грешки има на земята. Ама аз не съм за тука, напротив, за тука си. За тука си, но трябва да се върнеш обратно. Господ му казва, върни се и виж, показва му много народ, между които и много християни, които са в безнадежно. За тях няма надежда. Защото не пожелаха да се покаят. Ходеха си на църква, но не се покаяха. И са там. Сега върни се да им кажеш. Върни се да кажеш на народ. Какво значи покаяние? Промяна. Промяна. Донеска си лъгал, от днеска трябва да спреш да лъжеш. На всяка цена, независимо от интересите. Нали? На всяка цена. Дали имаш интерес или не, трябва да кажеш истината. До вчера си краднал, нали? От тук си взема, от там си взема. Това не е кражба, от баща не е кражба, от дядо не е кражба. От всеки е кражба. Щом не си го попитал, татко мога ли да взема това нещо, крадеш го. Взимаш си го и го крадеш. До вчера си бил прелюбодец, блудник, спираш до тука. Ако паднеш и умреш, отиваш в ада. Това е. Ама аз съм християнин. Е тука. Някой може да не са съгласни с мене и казват, да, ма човек, ако е кръстен Святия Дух и ако говори на език, каквото и да прави, той вече е запечатен и е сигурен е в небето. Да, ама не, да, ама не, както казва там Петко Бочаров. Да, ама не. Защото апостол Павел пише, ако имам всички дарби и говоря на ангелски език, а любов няма, нищо не съм. Какво значи нищо? Ми, няма да влезеш в небето. А любов няма. Каква е тая любов? А любов към всички християни, не само нашите. Не може да обичаме евангелските християни от Божия църква и да мразиме християните от методистската църква. Или не може да обичаме методистската църква християните и да мразиме 50-те и обратно.
или да обичаме педесатите и да мразиме православни. Или пък, ако сме православни, ние сме над всички, ние сме каймака и да мразиме католици, и да мразиме протестанти или някои други. Мразиме ли ги? Ние сме мразещи християни. И затова трябва да се покаяме за тая омраза, защото тя е страшна. Това е дяволско присъствие. Това не е Божието присъствие. Ние сме. Нали, бех на един събор в село Ягодово, на 50-ната църква. И там един възрастен човек с такива селски одежди стана и вика: брате и сестри, слава на Бога, че ние сме избрали верния път. Ние сме истинските последователи на първите християни. На първите християни. Какво да ви кажа? Християните са като една чаша мляко. От това вика, от тайката са католиците и над тех православни. След това са баптисти, конгрешани, методисти, не знам кои там, изреди и всички. Слава на Бога, вика, и отгоре каймака сме ние педесятните. И аз се усмихнах, погледите ни се срещнаха така, не знам какво си е помислил, усмихнах се и го погледнах така и той. Ама все пак, брата и сестри, ние трябва да ги обичаме. Е как ще ги обичаме, като казваме, че те са утайка? Това обич ли е? Може да кажеш на жена си, ами ти си утайка. Нали, аз съм каймака, па ти си утайка. А това не е обич. Трябва да се оттърсиме от тая омраза. Ако искаме, ако наистина искаме да се покаем. Казвам го, защото го чувам сега и по двете телевизии. Сега префърлих си телевизията, мислех да не се занимавам с телевизия, но в момента има две телевизии по цял ден работят. Едната е българска християнска телевизия с Благовест Белев. Той води телевизия. Другата е Пловдивска 50-на християнска телевизия. И съм ги служил една до друга. И то един я гледам, то другия. Един и същи дух. Ние 50-ните сме така, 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 така. И ние не сме като католиците и като ние. Другите пък по Пловдивската телевизия. Постът е еди какъв си такъв, такъв, такъв пост. Обаче поста на православните не е като на католиците. Техният пост не е като нашия. Абе се нищо да кажат, че те са повече от другите. Абе нищо не сме от другите повече, бе хора. С нищо не сме повече от другите. Това, че ходиш в православна църква, или ходиш в евангелска, или в католическа, не те прави светец. Не те прави. Там може да киснеш в православната църква или тук на първия или втория ред да си и да си отидеш в ада заедно с православието и заедно с евангелизъм. Правите християнин изпълнение на Божиите думи, а те са: обичайте враговете си. Обичаме ви. Честно. На ръката и Господ ще каже: аз ти пратих един брак, ти обикна ли? Когато повярвах, коленичех и почнах да се моля. И се чуда за кого да се моля. И казвам: Господи, да се моля за мен, това ми се вижда егоизъм. Няма да се моля за мен. Ти ми знаеш нуждите, ти ми разрешаваш проблеми. Да се моля за приятели и родини, то е коствен егоизъм. И мислих, мислих и накара казвам: Господи, сетих се, ще се моля за враговете си. И заставам да се моля за враговете. Мислих, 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 викам и: Господи, аз не имам врагове. И аз не имам врагове. И като се навъдиха едни врагове, не може да си представите колко врагове. И Господ ми говори на сън и каза: записвай ги в една тетрадка. И аз ги записвам. Ми станаха 176. И тетрадката изчезва след това. И аз почвам да се моля за тия. Тия врагове. Като иска да се моли за врагове, ето ти врагове.
Ако иска да се моли за роднини, ето ти роднини, моли се. Нали? И сега Господ ще ви попита в съдния ден, а тетрадката некои я дигна и чезна. Може би, когато... Защото некои от тия врагове си отидаха, за съжаление. Малко са тия, които повярваха. Но, може би с тая задача са влезнали в апартамента и се я дигнали, за да видят какво става, защото и Румен Николов под Държавна сигурност съветия, на то Петър Велев, враговете му един след друг пострадаха. Какво става? Той да не е някакъв магиосник, а аз се моля за те. А те пострадват. А какво става като пострадат? И по-добре е да пострадат. Ние сега не го разбирам. Ама в съдния ден те ще го разбират. И тия, които са били атеисти и са били врагове на християните, и ваши врагове, ще разберат, ако не се покаят, какво са правили. Сега те не могат да го разберат. Не могат да го разберат. Това ли ще ми кажа? Това е заблуден християнин. Не могат да го разберат. И съм сигурен, че такива, които сме ги изобличили, ще ни благодарят. А тия, дето не сме ги изобличили, те ще кажат, а бе, защо не взема едно дърво да ме удариш по главата и да кажа, бе, упомни се, бе, покай се, бе, за да не гора сега тук в този огън. Това проповядват апостолите. Ако искаме и ние да ни придружава Божието помазание, това трябва да проповядаме, покаяние. А ние какво проповядаме? Отиваме при някой болен и му казвам, не бой се, Господ много те обича. Не се притеснявай. Не се притеснявай, само вярвай, не се притеснявай, не се притеснявай, той вземе да умре и не се притеснявай, си отиде. Какво трябва да му казваме? Човече, покай се, покай се. Какво да се покай? Аз не си спомням да съм грешил. Не си ли сгрешил? Така ли? Я да видим дали не си сгрешил. И тогава Господ открива. И тук, знаете, имахме една сестра, не знам жива ли е, тя си продаде апартамента, купи си една къща в едно село там и седна тук на първия ред и казва, еми, какво да се покажа? Аз не си спомням да съм сгрешил. Болна от рак на стомах. Ето тук се идва първия. И аз в ушето я питам, колко аборта имаш? Еми, 7. Е, не си ли изгрешил? Не си ли изгрешила, сестра? Да не говориме и по другите въпроси. Колко мъже си имала? Колко жени си имал? Колко? Не съм сгрешил. Не съм сгрешил. Не е само това. Да не говориме какви други грехове сме извършили. И трябва да се каяме. Какво трябва да направим? Просто да ги кажеме, да седнеме. Той е мирен за това, договор Господ го даде. За това го даде. От време на време да го прочитаме. Защото си мислиме сега на една сестра, вика, имам проблеми, атаки. Вика, имаш ли мирен договор? Еми аз го четах ви. Еми, пак го прочити. Пак го прочити и виж там къде си. И като ти има некъде, Господи, ето ме, тука съм. Моля ти се, моля те, махни тоя грах от мен. Изповядвам, признавам, съгреших и нещата ще се оправят. И така апостолите, 7-те апостоли отидаха и проповядваха и така трябва и ние да правиме. Такава е заповедта, болни и царявайте. Изцерявайте болните, които са в този град, където отиват и казвайте, приближи се до вас Царството Божие. Тук няколко думи за тия градове. Горкоти Хоразине, горкоти Вицаидо, горкоти, защото Тир и Сидон, ако беха видяли чудесата, горкоти Капернауме, това са градовете, където Господ Исус Христос направи най-много чудеса. Най-много чудеса. И днес
археолозите не могат да открият къде са се намирали. Изравнени са с земята тия три града. Капернум, Вицаида. Няма ги. Няма ги. Защо? Защото не се покаяха. Защото не се покаяха. И това Исус като казва, той не се шегува. Дойдоха при него и му казаха: Пилат смесил кръвта на галилейци с кръвта на жертвите. Исус ги попита: мислите ли, че тия галилейци беха най-грешни? Мислите ли? И им отговара: не са най-грешни. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. Като тях ще загинете. Мислите ли, че ония 18 души, върху които падна Силоамската кула в Ярусалим и ги изби, беха най-големите грешници на Ярусалим? Не беха най-грешните. Но ако не се покаяте, като тях ще загинете. Тия думи на Исус се изпълниха в 68 година, когато Веспасян нападна Галилея и Самария и помете градовете, и между които са и тия градове. И по-късно, две години след това, умира Нерон и войниците го провъзгласяват за император и той праща сина си Тит да окупира в 70-та година след Христа Йерусалим. И се оказа, че жителите на Йерусалим не са се покаяли. Не са се покаяли. Когато влизаше в Йерусалим, Исус се разплака. Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да събера чадата ти, както кокошка събира пилците си, но не рачихте, не поискахте, не пожелахте. Не пожелахте. Това ще бъде най-големото осъждение на хората, защото им се предлага, предлага им се безплатно, предлага им се, милост им се предлага. И човек се отхвърлят милостта. Отхвърлят милостта. И какво стана с Йерусалим? С много силните му стени, за които читаха, че са непобедими, Господ допусна да пробият стените, да запалят, въпреки изричната заповед на Тит, храма да се запази. Да се запази, ама не може да се запази, защото Исус каза на учениците, те казах: какви грамадни здания, какъв грамаден и хубав храм. Исус каза: камък на камък няма да остане. Всичко ще бъде срив. И когато войниците влизат в храма, имало е златни орнаменти там в храма, и тия златни орнаменти, нали, всичко е горяло, тотото се е топило и войници са обръщали камъните, за да търсят така, че да няма камък върху камък, да се изпълнат думите на Исус. Когато ходихме в Битлеем и показаха църквата, където е построена върху място, където се е родил Господ Исус Христос, и вътре, али богати хора, са украсили с такива златни орнаменти, даже едната стена има цели листа, златни листа, и личи там как са кръстени. И са влизали там араби, такива антихристи, и са крали, и са къртели, и затова, нали, входната врата са я направили е толкова малка, те са влизали заедно с конете си вътре, нали, да осквернат храм.
Но храма в Йерусалим не е за този храм става въпрос, а в Йерусалим е бил сринат и според Йосиф Лави, историк, еврей, 1 100 000 жители на Йерусалим са загинали. Значи Йерусалим е бил горе-долу колко София. Сега се говори, че в София сме около 2 милиона. Може, дали е вярно, не знам. Всичко е било изтребено. Защо? Защото не се покаяха. Защото си живееха. И те си живееха с мисълта, че са праведници. Че те пазят закона Мойсеев. Че ходят бели галаби, му викат тия арабите, им викат бели такива на метала, бели дрехи, че те са праведници и са бели. Обаче Господ не ги призна за бели и за праведни. Не ги призна. Защо? Защото не се покаяха. А тия, които се покаяха, повярваха. Повярваха. А за да се покаят, трябва да повярват. А като се покаяха, повярваха. И те, които повярваха, минаха реката Йордан и се скриха там в планините и в град Пела и така се запазиха християните, от които повярваха. Исус казва, когато видите Йерусалим заграден с окопи, бягайте в планините. И има един император преди Веспасиан, Флор, загражда Йерусалим с окопи. Обаче нещо става там, Господ допуска да се изтегне оттам и да отиде към Сирия и това е времето, когато те трябва да напуснат Йерусалим. И християните напускат и казват на народа, бягайте от Йерусалим. Римляните си отидоха. Отидоха си, но наскоро след това се върнаха и тия, които са останали, са загинали. И сега е времето ние да се покаем. Ние. Аз да се покая и вие да се покаете, брати и сестри, защото времето е много лукаво, казва апостола. Лукаво е времето. Тие виждате в какви времена живеем. Тия хора там в Нова Зеландия до вчера, онзи ден, са били живи и са имали своите планове, какво ще направят, какво ще построят, как ще бъде и идва този терорист и ги избива. Избива ги така. Терористи избиха наши братя в Египет. Влезнаха в църквите и избиха хората. Тия хора, тия наши брати и сестри в Египет се седат, молят се, влизат терористи и кърли ги изтърпат. И кой се покаял? Покаял. Кой не се е покаял? Явява се пред Божия съд и казва, ами Господи, аз се чудех дали е вярно, дали те има, дали те нема, има ли те, нема ли те. И така не можах да повярвам. Затова сега е времето да се покаяме и да си кажеме, Господи, това се греших и това, и това, и това, моля те да ми простиш. Защо да не се случи така, че и хората по-след нас да търсят къде е имало град София и да не могат да узнаят къде. Така се е случило с Капернаум. Толкова чудеса извърши Господ там и въпреки това този град народа не се покая. Бог и между нас свърши чудеса. Който вас слуша, мене слуша. Който се отмята от вас, от мене се отмята. Ние не си даваме сметка какво означава това. И си говориме и се отметаме едни от други и казваме, ние сме прави, той не разбира, без да знаеме дали Господ не го е пратил, някой негов служител да дойде и да каже това и това и това и това. Затова не се отмятайте от
Божиите служители. Не се отмятайте от Божия народ, защото който се отмята от Божия народ и не признава един от тия малките, него не признава. А който ми приеме, мене приема. Който приема един такъв, който идва в Божието име или е пратен, а такива пратени от Святия Дух има и днес, които могат да дойдат и да ви кажат, и да ви говорят, и да ги приемете. Трябва да ги изслушаме, трябва да ги приемеме и ако ни кажат, покайте се, да се покаем. 70-те ученици се върнаха с радост. Господи, в Твое име и без съвета ни се покоряват. Покоряват се. Така е, истина. Аз съм свидетел. Как се покоряват песове? На гадаринец, на човек като гадариница, Иван. Как се покориха, когато им с брат Димитър бехме в Емил Марков, там се събирахме в един салон на БЗЛС. Никола Петков, като дойде Жан Видов на власт, изгониха ни от този салон. И го направиха кръчма. Направиха го кръчма. А нас ти изгони. Там си събирахме. Иван дойде на първия ред. И докато аз говорих, той почна да крещи, да вика. Излезе навънка. Жена му каза, какво да правя? Викам, нищо няма да правя. Седи тук, той ще се върне. Нема къде да ходи. След малко се връща там на вратата, вики, мела тука, седи на първия ред. Сяда, как ти е името? Легион ми е името. Легион. В името на Господ Исус Христос ти заповядам, излез от Иван. Няма да излезна. Излез в името на Исус ти заповядвам. Излез. Изкрещя, развика се, повдигна се от стола и седна. Обърна се към народа и каза, брати и сестри, вие не знаете колко страшно е да ви мъчи демон. Той знае, ние не знаем. Но тия, които ги мъчат демони, те знаят. И затова трябва да им се чувстваме, не да ги хапеме, не да ги нараняваме, а да бъдем нежни, внимателни към такива хора. Да бъдем внимателни. Но не е внимателни и любезни към демона, към него в името на Исус. Излез и ние с Димитър Колича видяхме, че този легион се покори. Покори в името на Исус, значи в неговото име. И други случаи сме имали, където тия демони напускат. Но какво казва Исус? Да не се радваме. Не се радвайте, че демоните ви се покоряват. Не се радва. Те не ви се покоряват, защото сте вие много хубави или много добри с Колича. Двамата сте много добри. А ви се покоряват на моето име, на името на Исус, ако аз бе казал, в името на православието, излез, щеше да излез, щеше да се усмих. В името на 50-ния съюз, вън, щеше да излез, няма да излез. Няма. В името на Исус бесовете се покоряват. Е, ще има хора, които няма да им се покорят, дори да викат в името на Исус. Защото те знаят дали вярват, дали не вярват, дали Господ им е дал власт или те си въобразяват, че имат тая власт. А тук ние чухме. Какво чухме? Още в първите дни, в първите стихове. Но често забравяме това, което Господ ни е предупредил. Пращам ви като агнета между вълци. Това сме ние християни. Но въпреки скърцането на зъбите на вълците, ние съществуваме и живеем. Много хора са скърцали с зъби срещу мен и са ме заплашвали. 7 години затвор. Много лесно ще ликвидираме. Един снайперист там от съседния блок ще те удари точно в челото. Викам, няма да успее. И как? Е така.
момента, когато напусне, натисне спусъка, ангела ще го удари, той ще застреля твоя другар на горния етаж. Няма да стане. Няма да стане, защото Господ е обещал да ни пази да бъде с нас. До кога? До свършека на века. Амин. До свършека на века. И понекога ние сме атакувани, нападани, обесърчавани. Ставайте му заповядай, Сатана, в името на Исус ти заповядам, махай се, дяволе, махай се от дома ми. Махай се от сина ми, махай се от дъщеря ми. Една сестра, имаше един син, мъча го някакъв дявол, тя го хвана, грапна го така, сложи си главата на тука на корема му и каза, дявол е да се махаш, това е мое дете, аз съм го родила, вън! И човека беше освободен. Как? С вяра. Ама ако кажеш, абе я да опитам, може па и да стане, що му опитваш, вярата я не има. Няма я. Но така е между да се молиме за работници. Молиме ли се за работници? Не се молиме за работници. Малко се молиме за работници. Малко се молиме. Защото нивите са пожълтели, а работници малко. Не знам защо, но миналата седмица имах един сън, че върва по едно търнище. Нали знаете какво е търнище? Ожънати ниви. Нивите ожънати. Но има класове, които ние можем да събираме и да ги събереме. Защото при жътвата някои класове са смачкани, пречупени, някои са паднали и тия класове ние трябва да ги обереме. А тая жътва малко ме плаши. Малко ме плаши, защото може да дойде някаква жътва и то много сериозно. Такава жътва, че да ни дойде като изневиделица. А ние трябва да се молиме за работниците. Гледах едно предаване. Някакви китайци лица, какви са там? Цялата църква се моли за пастира. Моли се за проповедник. Цялата църква. Господи, благослови го. Господи, помажи устните му. Господи, говори чрез него. Господи, употреби го. А ние дебне проповедниците да ги панеме някоя дума, да сбъркате. А, това не е така. И дума да ли? Не съм съгласен. И така. И тук аз съм чувал някои хора казват, нали, чувал съм такива проповеди, че Исус е плакал, но никъде не пише да се е зарадвал. А тук пише, че се е зарадвал. Ето. Поня част се зарадва Духом Исус и рече, прославям те, Отче Господи на небето и на земята, задето си отел това, от мъдри и разумни и си го открил на младенците. Тъй, Отче, понеже такава беше, такова беше Твоето благоволение. Такова и днешното Божие благоволение. Тук между нас няма много професори, академици, нали? Много учени хора няма. И ние сме, така да си кажем, младенци във вярата. Но Господ ни е открил тайната на вярата. А на тех не им е открил. Нема тук някои политици, депутати има ли? Някои депутати. Те сега говорят и гърмат от Народното събрание. Ние искаме християнските ценности. А кои са тия християнски ценности без Христос? Къде са християнските ценности без Господ Исус Христос? Ние искаме мир преди. Нали, комунистите, като беха на врат, те искат мир. Но няма мир без княза на мира. Няма мир. Така казва Господ. Този свят е като развълнувано море. И свърлят тиня и кал. Налево тиня, надесно кал. И продължава. Няма мир за нечестивия. Няма, няма мир. Ние ще направим конгрес за мир. Кода там, ходиха в Хелзинки, конгрес за мир, конгрес в мир, в Париж, в
Чурих, не знам къде е все конгрес и за мир. Ама няма го княза там на мира и не може да има. Мир има там, където е княза на мира. И затова ние каним княза на мира. Тук, на това събрание. Господи Исусе, нека Твоя Христовия Дух да царува тук, в това събрание. Христовия Дух да царува. Не друг дух. Исус се зарадва. Ето, Исус се зарадва. Има, защото някои се препират. Исус никога не се е радвал. Исус, ето, зарадвал. Когато му казаха, че... И сега тук някои тълкуват това, че до този момент Сатана е бил на небето при Бога, а той е видял Исус, че Сатана падна като светкавица. И вече е паднал на земята. Аз не мога да кажа, че това е така. Нали? Не мога да кажа, че сега го е заборил. Дявола не ходи по земята, той е в поднебесните, той е във въздуха, на поднебесните сили. Те воюват срещу ангелите, воюват... Вие знаете, че княза на Персия се възпротиви на архангел Гавриил, когато Господ го прати да говори на пророк Даниил. И той стоя срещу него 21 ден. И се противи. Това е княз, дяволски княз. Това не е княз на Исус, на Божиите ангели. Това е дяволски княз на този свят и се противи на Божиите ангели. Дойде архангел Михаил, помогне на архангел Гавриил и така има война в небето. Един ден имах сън да отида да кажа на едни пастири да се покаят, защото ако не се покаят, Господ им дава срок един месец. Ако не се покаят, ще си заминат от този свят и ще бъдат осъдени. Небето ги осъжда на смърт. Дава им шанс един месец. Един ми каза, не е точно така. Другия каза, абе ти не ще ми казва, ти си ходил при баптистите, на мен ще ми даваш къл. Третия каза, така е, истина. Истина. Иде, кажи, днеска ще срещнеш там един много мил брат, който обаче предава християните от Баптистската църква доброволния отряд и оттам Държавна сигурност. Младежите много го уважаваха този човек. Той беше много мил, много любезен. И аз казах, и аз го познавах, и той към мен се отнасяше много любезно, много вежливо. И стана около 10 часа вечерта и си каза, Господи, ето не го срещнах и се качвам в трамвая да се прибирам, оп, той в трамвая. И му казвам, знам къде отиваш, той казва, не може да знаеш, викам, знам. Не може да знаеш, може, може. Викам, за този отгоре може ли да знае? Той може да знае, но не три, но не и ти. Е да, ама той ми каза къде отиваш. Той ми каза, че отиваш еди къде си, приеди кой си да предаваш моите брати и сестри от Баптистската църква. Той пребледня и черви се и каза, да, така е. Вярно. Господ те предупреждава. Дава ти срок един месец. Ако не се покажеш, ще бъдеш на смърт и ще гориш вечно във вечния огън. Макар се цял живот киснеш там в Баптистската църква. След 10 или 15 дни отново го срещам и той ми каза, абе, некой ми писал, вика, некое писмо, ей, предател, покай се, защото ще гориш в ада. Ти ли си го пратил? Викам, що ще го пращам, аз ти казах на тебе в очите, за кого ти пиша писма. Кво да ти пиша писма? Но Господ е открил двама свидетели. Един, още един. За да има двама свидетели в съдният. Ама аз престанах. Ако си престанал, не има да имаш проблем.
Но ако ме лъжеш, не го можеш да го излъжеш. Господ може да бъде излъжен. Ама престанах, бе. И след 15 дни този човек внезапно си отива. Престанал ли е? Не. Другите двама също си отива. А той е третия, който го каза да, когато ги предупреждах, дойде е тук. Ето като дойде и каза, след 20 години, аз ли съм той, за който си писал, нали, че съм бил предател и съм признал и съм се покаял. Ти си, Петко, ти си. И затова си жив, защото каза, вярно. Разбрахте ли какво значи покаяние? Да. Господ ти каза, бе, ти си предал, не съм. Ема, не си се покаял. Ама престанах, ама не си престанал. Ти казваш, покаях се, престанах, ама не си престанал и продължаваш. И го продължаваш. И ще гориш. И сега аз се моля за тия предатели. И казвам, Господи, въпреки всичко, те са твои служители, те са, нали, служили толкова време на църквата, молили са се, това са правили, това са правили, пели са, хвалили са те, и чувам, няма спасение без покаяние. Нито песните им, нито проповедите им, нито молитвите им ще им помогнат в съдния ден. Небето ги осъди на смърт за предател. Край, това е проблем. Кое е покаяние? Покаянието е на партийния член. Вика, приехаме партията и ви поставиха партийно поръчение. Сприятеляваш се с Петър Велев, ставаш му приятел и ми докладваш къде ходи, кой дом, какво говори, какво проповядва. Изповяда го, човека е жив и здрав. Какво значи покаяние? Е това. Спирам. Спирам да предавам. Или нещо друго. Вършиш някакъв друг грех. Спираш. Каеш се, признаваш го, така е верно, но спираш. Ако не си изправил това покаяние ли? Аз се покаях. Обаче продължаваш да крадеш. Покая ли се? Не си се покаял. Аз се покаях. Миличката една. Те съм ми казвал това пример, дето дъщеря е парализирана. И Господ каза, ако не спре, няма да изцеля дъщеря, а тя ще гори в пада. А всеки на всеко богослужение беше на Бачо Киро. Кръстена, със Святия Дух, благословена и живее с един младеж. Вдовица. И си живурка с младежа. И ме пита на вратата там, кога Господ ще изцери дъщеря ми? Казвам, когато се покаеш. И аз съм се покаяла. А живееш ли с Димитър? Еми живея. Е, покаяла ли се? А не се е покаяла. Не се е покаяла. Вика му, женете се. Нали, ти си вдовица, той е Ергенин, но женете се. Ема той не иска. Еми като не иска, спътувате и двамата зада. И си ходят редовно на църква. И си пеят, и се молят хората. И си живуркат двамата и са се покаяли. Дали се покаяли? Затова нека да се опомним да видим. Покаяхме ли се? Покаяхме. Други пък ходят на врачки, на гледачки. Сега се сещам, може би Святия Дух, през тази седмица имах на кой ден беше, на 13 или днес, кой сме 16. Сутринта се събуждам около 6 часа и виждам на една такава бяла стена, толкова големи букви, една ръка пише на ръката, на стената. И пише с такива букви, и аз чета те една след друга, ръката пише. Отделяйте, отделяйте от
религиозните обряди, езическите суеверия, обичай и традиции. Отделяйте ги. Обрате водното кръщене, обрате венчавка, обрате погребението, обрате, обрате изпълнение на Господната трапеза. Това са обряди. Но от тях трябва да се отделят езическите традиции и обичаи. Защото ние сме християни и не може християните да ги мешаме тия обичаи езически суеверия. Тия езически суеверия не може да ги... Ама те децата, нали, те са свикнали, ама не са свикнали. Има решение на Вселенски събор. Християнин да не слага маска на лицето си. Чувате ли ми добре? Християнин да не слага маска. Тия кукери какво правят? И те викат, че били християни. И християни ли са? Не са християни, те са езичници. И това християните не може да отиваме там и да им ръкопляскат. Е, кукерите, е, българите сме много известни по целия свет. С какво сме известни? С кукери. С глупости. С кукери сме известни. Но тук се отнася и за артистите. Не може да си слагаш маска. Не може. Така е. Има решение на Вселенски събор. Християнина да не си слага маска. Нали, аз между другото, то е, решенията са повече и по-дълги, но между другото ви казвам само един пример. Само един пример. Венчавка. Слагат пред двамата едно бело платно. Свещеникът ще ги венчава. И той им казва да пристъпат напред. И който първ стъпи на белото платно, той ще командва в този дом. Е, това кой е? Така ли пише Библия? Така ли пише, че той ще командва? И те бързат, че си потръщат ръката, кой да стъпи на платното. Или пък като скъсат погачета на бе, ако някой вземе по-голямото парче, може би той ще... Така. Също, като разчупат погачета, който вземе по-голямото парче, той ще командва. Защо трябва да командвате? Като е писано, какво трябва да правите? Жената да се покоря, мъжът да обича жената. Той като обича, мъжът е задължен. Като казва да обича, това не значи само да я гушка и да си я цумка, а трябва да е готов да умре за жената. Това значи да обича. Това значи да обича. Ако жена му е нападна да я бият и да я трепат, той трябва да е готов да умре за жена си. Това значи обич, такава, която Бог иска. Нема по-голяма обич от тази някой да даде живота си. За жена си или за децата си. Да ги обича. Това е заповед за мъжа. Жената да се покорява. Не, нема да му се покорявам. Той не разбира, аз съм по-учена от него. Съм свидетел на едно семейство. Сраме. Апостол Павел каза да не се съдиме пред невярващи. Но се развеждат. Едно семейство се развеждат. Един от братята там беше дошъл с такава ватенка. И викат освободителки. Нали, едни ватени такива. С ватенка беше дошъл. На Върховния съд вече. И той пита сестрата. Защо си подала молба за развод? Ами, защото вика, мъжът ми е прост, вика. А аз съм, вика, по-учен от него. Той е прост, вика, и работи в Кремиковци. А тя е учена. Ама като се издокарала с едни тънки топчета, нарисувала се, нагласила и съдята вика, какво образование имаш? Ами средно. И тя вика, е, па ти много си се изучила. Разделям ги. Децата да се дадат на бащата. И тя, как така на бащата? Майката? Нема майката, като те гледам, как ще ги възпитат? На бащата. Да не говоря за другия случай. Същата история. За глупости се развежда. И съдета им се смее. Че му смърдели грешите на тебе.
И така, покайте се. Ма ние сме се покаяли. Ние сме се покаяли, ама не знам какви дрехи ще се явиме пред Бога. Защото пред мене, пред ума ми е, брат Димчо ми пита, като се молиш, как си представиш Господ, как си представиш? Представах си го по един начин. Сега си го представил по такъв, като го видях е тук на Бога. Страшен. Целият гори огън върху нас. Целите ни залива огън. Красота с златна корона. Не е такъв Исус, е Исусенце. Нема Исусенце. Нема си представа какво представлява Той сега в небето. Но сега е Святия Дух между нас и ние трябва да го приемеме и да го приемеме като наш приятел, наш защитник. И като се обърна към учениците, рече им: всичко ми е предадено от Мой Отец. И кой е Синът, не знае никой, освен Отец. И кой е Отец, не знае никой, освен Синът, и комуто Синът иска да открие. Наясно ли сме ние, християните, кой е Отец? Исус откри ли никой Отец? Наясно ли сме? Дойде от дома един обладан и ме поленичи там да се молим за него и царението му. Обаче демона в него казва: ти ли ще ме гониш, бе? Абе, ти, които са в тебе, са от нашите. И аз му казвам: знаеш ли кои са нашите? Нашите са Отец. И той: ааа, не ме гони! Отец, Син и Святия Дух. Това са нашите. А вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. Това сте вие. А нашите са Отец, Син и Святия Дух. И когато този човек беше развързан, дойде дома и вика: абе, ти на къв се правиш, вика, бе? Ти Син Божий ли? Викам: аз съм един от усиновените братя на Господ Исус Христос. А викам: ти християнин ли? Ми християните. А молиш ли си с Отче наш? Ми моля се. Е, кой е той Отче наш? Кой е той Отче наш, на който се молите? Ми той е твоя небесен Отец. Това ни го е открил Господ. Това е нашия небесен Отец. Светослав беше нападнат от зъл дух. И на мене ми се каза там: докосни го и кажи, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ти се прощават греховете, Сатана напусти тялото. И той изкочи и вика: освободен съм. Слава на Бога, свободен съм. Светлио, той е във Варна живее. И после ме среща и вика: нещо ме тормози, брат Петре. Ма какво те тормози? Абе, ти каза едни думи там, в името на Отца, Сина и Святия Дух, прощавам ти греховете. Кой ще ти да прощаваш грехове? А викам: ама ти оздравя ли? Оздравях. Аз не мога да прощавам грехове. Ма знаеш ли, че тия думи не беха мой? И той вика: е, как така не беха твой? Но аз викам: съм само един високоговорител. Аз само ги изговорих. Господ се смили над тебе, да не се мъчиш. И ми каза:
докосни го с един пръст и кажи: Господ Исус Христос ти прощава греховете. Бъди развързан и освободен. Така че, когато имате такова откровение, не се чудете, не се лутайте. Бог да ни даде откровение на всеки един от нас, на всички присъстващи, да познаем кой е Отец. Защото ние си мислиме, че Отец е някой такъв с една тояга и ни дебне, и щом грешим, айде да ни удари и да ни наказва. И някои считат, че Бог Отец е като стражар или министър на вътрешните работи и наказва престъпници. За съжаление, като четех Стария Завет, и аз си мислех, че Бог е страшен. Бог Отец е страшен. Обаче Господ, ето, благоволи на мен да ми открие кой е Бог Отец. Да ми открие кой е Бог Отец, защото мен беше ме много страх. Нали, като чуя, то наистина начало на мъдрост е страх от Бога. Ама като ги чета тия в Стария Завет, нали, с острото на ножа, ти да ги изтребиш, уния да ги изтребиш, викам: Господи, какво ще стане и тук, ако почнеш и нас да ни наказваш, България отиде. Ми сме грешници. И сънувах сън, че съм на петте кюшета, Христо Ботев и Прага, точно на средата, и тръгвам по Прага и казвам: Господи, ето аз отивам в дома на брат Павел и на Теодора да се молим за тех, да се молим и за тех. Моля те, придружавай ме, ти бъди с мен, и тръгвам. Обаче една сила ме грабна, както сега ме върна пак на същото място. Викам, объркал съм нещо. Обърнах се към НДК-то. Господи, в Твоето име тръгвам, ти бъди с мен, нали, ти пред мен, аз след теб. Походехме, оп, върна ме пак на. И аз се чуди и казвам: Господи, какво да правя? Как да се моля? И се помолих и казах: Господи, моля ти се, Исусе, вземи ме в Твоите ръце и ме занеси където трябва и както трябва, защото аз не знам къде да вървя. И усетих две невидими ръце, че ме хванаха тук, за едната за врата, едната за кръста, и ме дигнаха във въздуха и полетях на некъде. И летя. И казвам: Господи, моля ти се да не се удара в некое здание, че не знам какво ще се случи с мен. Толкова ми е вярат. В ръцете на Исус съм и мислят, че се удара в некое здание. И разбирате ли какво става това? И той ме занесе в такъв дворец. Влезнахме в този дворец и той каза: не го виждам, той ме държи. През една врата. От тая врата ще излезне царя. И аз казвам: Господи, не искам да имам нищо общо с царете. Не искам никакви царе да се разправя. Моля ти се, направи ме невидим като теб. Ако излезе царя, да не ме види, да се притеснавам. Чувал съм, нали, че царете са по-специални. Не можеш да поздравиш царя, ако той не ти подаде ръка. Не имаш право. Ако той не ти даде знак, не можеш да го поздравяш. Не можеш да му кажеш: здравей, ваше величество. И изведнъж вратата се отваря, излиза царя с корона в глата, в одежди. И аз се стъписах. Кога гледам, той е баща ми. Но той ме гледа сериозно. И казва: народа е готов. Облечете се в нови дрехи и излезте сред народа. Това иска Господ. Да се облечем в нови, да си очистим дрехи и да излезем и да проповядваме на народа. Да се плашиме ли от Бог Отец? Ма как се плашиме? Ние пеме: Исус е мой баща. Исус е мой баща.
а Исус и Отец едно са. И ние се молим, Отче наш, който си на небе, и ни е страх от Бог Отец. Ко ни е страх, нали? Той ни е баща. Ама ние сме гузни, грешни сме и цапани сме. Ами цапани ни, цапани отиваш при баща си и му казваш, ето, нацапах си краката, нацапах си главата, ударих си главата, нараних си коленото, нали, ако си паднал. Ето, моля ти се, татко. По-рано така се молихме, татко наш, сега отче наш се молим, ама по-рано децата ни учеха, като бехме деца, татко наш, който си на небесата, да знам, че той е нашия татко, нашия баща, нашия отец. И така Исус открива на някой, ето на мене ми откри, че моя небесен отец е моя баща. И аз не трябва да се плаша от него, а да отида при него, той ме гледа с пълна сериозност, нали, и това, което ми казва, да го изпълнявам. Не като трепера от страх, а като се радвам, че мога да изпълна заповедта на баща. Това, което той ми е казал. А моя биологичен баща ми е казал три неща, които иска от мен, които моят дядо му ги е казал на него и той не е изпълнил едно от тях и е имал проблем. И той ми ги казва, искам да запомниш три неща, друго не искам. Едното е, не се занимавай с политика. Запомни това, не се занимавай с политика. Политиката се обръща днеска. Едни са на власт, утре други са на власт. Ако искаш да си спокоен. Те са били петима братя, един от тях, Чичо ми, започнал да се занимава с политика. Той е застанал на страната на Никола Петков на времето и е имал много ядо и много проблеми. Искал и човека, и аз съм го чувал, нали, Чичо ми, да, ама това е истината, там е истината, верно истината, но можеше да не се занимава с политика. Второто, ако имаш пари и някой ти иска назаем, дай му. Но не ставай поръчител на никого. И не взимай от никого кредит. Не взимай пари назаем. Ако можеш да живееш без заем, живей. Но пари назаем не взимай. И кредити не взимай. Защото много хора са затънали в кредите и са закъсали. И третото, не ставай приятел с полицай. Не ставай полицай, но не ставай приятел с полицай. Даже обратното беше. Ако искаш да станеш полицай, стани полицай. Но приятел с полицай не ставай. Защото ако вие двамата нещо направите някоя пакост, примерно полицая направи някоя пакост, пред съда ще признаят неговото свидетел. Твоето няма да го признае. Обаче аз имам един полицай, приятел. Той е в Финландия. От време на Георги се обажда. Нали, той беше и Димчо му зададе този въпрос. Когато беше у нас, на гости, този полицай беше у нас. Брат Георги. И брат Димчо го пита. Питам те Божието име. Ако партията ти нареди да застреляш брат Петър Велев, ще го застреляш. Знаете какво отговори Георги? Ще го застрелям. Ето, Димчо е свидетел. Вика, ще го застрелям. Аз изпълнявам, вика, заповедта на началника. Началника ми казва, застрели Петър Велев и аз вика, ще го гръмна. А той е мой брат и ми е приятел и си ходиме заедно на църква. Нали, той ни слуша и сега ще ни чуе, аз говоря истина. Той го каза преди ми. Вика, ако ми каже началника, стрелям. Това са хората, които са под такава власт. Гледах, имаше едно предаване. Питаха този
който държеше куфарчето, нали, има едно куфарче, като натиснеш един червен бутон и почва Трета световна война. В Русия един генерал ли е, маршал ли е, и в Америка също. И тия журналисти отиват при руския генерал и казват: ако президента на Русия ти каже да натиснеш бутона, ще го натиснеш. Ма разбира се, вика, аз съм от властно лице, трябва да изпълнявам заповед. Трябва да изпълня заповедта. А това значи Трета световна война, бе, човек. Абе, не ме интересува, бе, аз трябва да изпълня заповедта. А това ще загинат, милиарди хора може да загинат. Натискам бутона. Отидат при американица и го питат: ако президента на Америка ти каже да натисне червения бутон, ще го натиснеш. Ма разбира се, нали, за това ми е даден. Това ми е даден. Ако ми каже натискай бутона, натискай. Ма, абе, човек ще стане толкова народ, че бъдат избити. Ма не ме интересува, бе, аз изпълнявам заповед. Аз изпълнявам заповед. Един служител, който Господ ми откри, че е служител на контраразузнаването, капитан Величков, и той дойде при мен, монтьор, да работи монтьор. Господ ми откри, че той е пратен от Държавна сигурност, капитан. Той призна, че всичко това е така. И е така си говорихме с него и той ми казва: бех в затвора, защото наистина той извършил две убийства. Господ ми каза, кажи ми да се покая, защото ако не се покая, ще умре от инфаркт. Той е комунист, той е агент на, не агент, ами служител на контраразузнаването, каза вярва. Двама души. И за тия двама души съм бил в затвор. И Бог му удължи живота с 20 години. А пастирите казват, не е вярно, че е бил информатор. И си заминават. И той ми казва: бех в затвора, вика, и там един човек го, беха го осъдили на смърт. Аз не бех сигурен, че този човек заслужава смърт. Защото мисля, че беше набеден. Изпълнителът на смъртната присъда го застреля сутринта и ме покани от тях на гости. И аз му отидах на гости, живее в Горна Баня. И се оказа, че той има много хубава жена, красива жена и едно много красиво момиченце на 5-6 години. И седнахме, жена му отложи трапезата, момичето дойде, той седна, взема детенцето на ръцете си и аз го гледам, викам: абе, с тия ръце преди малко застреля човек. И си гали детето и момичето и излезе да ме изпрати. И аз викам, го питам: абе, човек, ти преди няколко часа разстреля човек, взема от не човешки живот. А сега, вика, се държи се едно си. Викам, какво ме вълнува мен? Де? Аз изпълнявам заповед. Добре да е, ама този човек може да е невинен. Този човек може да е набеден. Да са го набедили, че... Ама да му мисли съдята, бе! Да му мисли съдята, аз изпълнявам заповед. И сега питам: това професия ли е за християн? Можем ли да изпълняваме заповед и да избиваме хора? Питат тия, които беха пускали бомбите. Имаше едно интервю с тия лейци, които беха пускали бомбите над град София. И питат той летец, дето е пускал бомбите над София. Некъде са го намерили по англичани. Ама ти не си дава сметка, че долу, нали, загиват хора, деца, старци, жени. Ма вика, аз нищо не виждам. Аз като пусна бомбите, самолета отишъл на половин километър от мястото, където е паднала бомбата. И вика, нищо не виждам, нямам проблем. Той човека няма проблем.
Да ни пази Господ от такива професии, където да кажем после, ами да му мисли съдята. Да му мисли съдята. Помниш ли как един руски пилот свали един южнокорейски самолет, който се беше отклонил от курса си? Ама не е само руския, и българският. Нали свалиха израелския самолет тук в Петрич? Отклонил се и тя го свалиха. Е, той е убеден, че това е бил вражески самолет. А той знае, че е граждански и го свали. Не, че е вражески самолет. А, вражески. Той е убеден, че това е вражески самолет. Верно е, обаче, преди да стреля той пилот, руски или български, той има връзка с земята, с неговия командир и пита какво да правя. И он ти му казва какво да прави. Верно, по-голем грях има той, който е казал, нали, да стреля по този израелски самолет. Нали, аз помня, когато ми говореха на митингите там, другари, трябва да работиме по 12 часа, събота и неделя, да изпълним плана. И там се обади някой от моите колеги и каза, за да платим аероплана. Тогава беше панал. Какво говориш глупости? Затова трябва да изпълним плана, да пратим не знам колко той израелски самолет, колко народ загина там. Да изпълним плана, да платим аероплана. Да ни пази Господ, ама и ние да се огледаме, дали не са ни казали нашите началници, направи тоя, тоя го натопи там или кой си направи нещо, иди там зад него. Ние се молихме за една сестра, тя си премина, медицинска сестра. Нищо лошо не съм направила, нищо лошо не съм не правила, като медицинска сестра вика, не си ли дала някои хапчета или нещо на някои? Е, да, да. Работих, вика, в окръжна болница и там извика директор на болницата и казва, е, тая инжекция ще удариш на еди кой си. Аз му ударих, трябвало е да му удари друга инжекция, тя му ударила тая инжекция и той човека си замина. И викам, ти си убийца. Е, откъде на къде съм? Аз си изпълнявам, вика, заповедта на началния директор на болницата. Какво ме интересува? Какво ме интересува? Идва у нас една медицинска сестра. Леля ми живее при мен. Боже, Боже! За възрастни хора и за деца от тия инжекции им слагахме по половин ампула. Сега ме карат две ампули да сложа на тая 90 годишна жена. И аз си казвам, Лелю, чуваш ли какво говори медицинската сестра? И аз се откажи от тази инжекция, моля ти. Не, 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 аз имам пълно доверие на медицина. Аз имам доверие на медицина. А тая жена беше много притеснена, медицинска сестра. Аз не мога да ѝ кажа, тя ми е леля и казва да изгоня и да казва, махай си ти инжекция от тука. Аз съм го направил. Нали, тя може, вижте, че да живе още една или две години. Но тая сестра и тоя началник на поликлиниката щеха да бъдат опазени. Аз казах, както ти решиш ли. Удари инжекцията и аз отидах на църква. Отидах на Батю Киро на църква и както седех нещо в сърцето ми, казах, так, викам край. Излезнах от църквата и се сетих, че там нещо е станало. Отивам и вратите отворени на площадката, комшията вика, Адаш, нещо баба Ана не е добре. Викам, разбрах, аз усетих, че не е добре. Питам сестра ми, какво стана? Еми, както седехме тук на леглото и си говорим, нали, от тая инжекция и стана по-добре, тя седна на леглото, вика, ето по-добре, ми изведнъж, как си? А! Сърцето бам и край. Къде ще се яви той началник на поликлиниката? Къде ще отиде и тая сестра? Ами нема да я биеш тази инжекция. Нема да я изпълниш. Нема да я изпълниш.
Облекохме ли? Не много. Телефонът ти звъни. А нема сега да звъни колко си иска. Не може сега да звъни телефон. Какво исках, нали, по този въпрос още да ви кажа? Бех болен. Двама. А да го прем да не бъдам. Стана един смущава. Може па да е нещо спешно, я да видим. Ало. Не може да се обаждаш, ти знаеш, че в събота имаме събрани. Еми, добре, се помолиме, ама така, представи си, че 10 души се обаждат. За Антони ще се помолиме, нали? Аз се моля за Антони и казах да се моля. Отровиха ме, аз съм го описал този случай. И умирам. Сърцето ми спира, пулса отива към 40, отровен съм, отивам в една болница тук на професионални заболявания, там има отдел за професионални отравяни. И там лекаря казва, имаме само 8 места, но по лица израза те виждам, че можеш да паднеш в улицата да я умреш, затова те приема. Приехаме основни изследвания и изписват. На епикризата пишат всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. Аз не мога да хода, едвам хода. И едвам се дотътрах до районната поликлиника и им казвам, не съм закусвал тая сутрин, може ли да ми вземете кръв и урина? И ми взимат кръв и урина. И кръвта се съсирва в епроветката. Това съм го видел с очите. Съсирва се в епроветката и тя не може да ми вземе кръв и се чуди. Преди обаче да ме изпитват, невролога ме извика и каза, карат ме да подпиша тая епикриза. Няма да я подпиша. Няма да я подпиша. Значи единствено той, а има 10 подписа на доктори, които са подписали епикриза. Сутринта аз лежа, сестра ми и Лена ми са при мене, звани се, пристига районната лекарка и каза, Петър Велев търсада. Веднага трябва да влезеш в болница. Защо? Изследванията са много лоши. И аз си подавам епикриза. Вика, вижте какво пише тук. Всички параклинични изследвания, нормални стойности. Здрав и трудоспособен. Само, че не мога да стана от легло. Та прочете, каза така. Завъртя се и без да каже нито дума си отиде. Господа доктори, дето сте си служили подписа, нали ще дойде време да застанете пред Божия съд? Ама те не са си служили подписа само на моята епикриза. Те са си служили подписа на много епикризи. Какви са тия доктори? Убийци! Убийци! И тия убийци да се покаят. Това иска Господ, да им кажем. Убийци, покайте се. Покайте се. Защото си мислят, никой нищо не знае. Ама всичко се знае. Всичко се знае. Ами фалшивите телкове? Какво, панчовете? Фалшивите телкове, викам. Еми фалшиви телкове, ето сега. Фалшиви телкове. Благородна професия, чудесно. Когато ме изписваше моята лекарка там от болницата, тя ми каза, нищо не намираме, твоите изследвания са отлични. А и аз казвам, и щом не намирате, изписвайте.
Ами как ще живееш? Криминалист на отлични изследвания. Ами как ще живееш? Викам така, ще живея. Нека си ще живея. Има ли за какво да се покаям? За много неща има да се покаям. За много неща има да се каем. И затова Исус казва, и апостолите казваха, и Божието Слово казва, покайте се, покайте се. Сега това го казвам, защото знам, че между вас има, може да има, и тия, които ме слушат, няма само вие да ме слушате, вие знаете, че ни слушат поред брат Иво ли там, към 3200 души. Около 3200 души слушат нашите предавания. Какво значи това? Да ме чуят тия медицински сестри, лекари, които са го правили да се покаят, защото те си дремат така и си казват, ами че какво, ние никакви грехове не сме правили. Ние никакви грехове. Блажени очите, които виждат това, което вие виждате. Наистина са блажени. Ще бъдат блажени и они очи, които стоят до край във вярата и видят славата, която е била дадена на Господ Исус Христос преди сътворението на света. И видят това, което апостол Павел каже, око не е видяло, ухо не е чуло, на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Обичаме ли Господ Исус Христос? Обичаме ли го? Ако го обичаме, не бойте се. Обичаме ли Бог Отец, нашия небесен Отец? Обичаме ли го? Повече от нашия земен баща. Повече от нашата земена майка, повече от деца, повече от жена, повече от съпруг. Обичаме ли ги? Господи Исусе Христе, изцели болката ми в кръста. Амин. Да се молиме за брат Кънчо, който се обади по телефона сутринта, също има болки в кръста. Не можем да тълкуваме притчи сега. Има една бележка. Да се помолиме за Венелина. Болна от най-новата болест. 30 годишни. Сапарева пане. Каква е тази най-нова болест, ние не знаем. Помолете се за мен за премахване на зли духове и дявола от мен. Дявола, гони го, сестро. Дяволе, махай се от мен в името на Исус. Благодаря на Бога, че стабилизира Неделин и цели сливиците ми. Да се помолим за Даниела, Господ да стопи бучката на гърдата й. Господ да изцели нервите на Емилия, която се грижи за възрастната си свекърва, която е на 92 години. Амин! Тази седмица имах занимание с труден за мен битов проблем. Благодаря на Господ, че всичко мина гладко, бързо и благополучно. Ваш брат. Призова Господа в ден на напаст и Той ми избави и сега
прославям неговото име, брат Гердин. Амин. Брата и сестри, състоянието на младежа Ивайло не се подобрява, влошава се. Да се помолим за милостивия Бог да прости болните и неволни грехове, да изпрати сирителна сила. Амин. Ще се молиме, но не може да му прости греховете, ако той не иска. Той трябва да поиска. А той е в несвестно състояние. Не може. Ние се молиме, но няма да стане. Това е Бог да си наруши словото. От няколко месеца страдам от голям страх от болести. Най-много ме е страх от рак. Моля да помолите на Господ, нашият Спасител, да ме помогне. Екатерина Ганчева. Ще се молиме този дявол, той е дух на рак, да се маха, но вижте дали не сте извършили някакъв смъртен грах. Ако сте извършили смъртен грах, изповядате го и рака няма да има достъп до вас. Брате и сестри, да се помолиме на Господ Исус Христос за изцелението на стомаха, корема, очите и предстояща операция на тазобедрената става. Сестра Стефка, слава Тебе, Господи, благодаря Ти, Господи, милост. Сестра Стефка, да бъде операцията сполучлива. Тодор, детето. Детето на Тони и Елия е болен, Теодор. Да се помолим за изцелението и защита на целия дом. Амин. Постоянно там имаме проблеми с този дом. Има нещо за изповядване. Господ да ги защити. Аз се опасявам, че нещо може и да им правят, да ги разделят или нещо да правят тия нечестивци. За покаяние на Руско и изцеление на сестра Даниела с психични проблеми от Германия. Милост Господи! Брата и сестри, да се помолиме за съпругата на брат Коста Севда за утвърждаване във вярата и за дъщеря й Ана, за вразумяване на дъщеря й Ана. Сестра й, а дъщеря му Ана иска да става певица. Нали е естрадна певица? Редно ли е за една християнка да става естрадна певица? За да излезне и да се прослави една естрадна певица, трябва да сключи договор с Сатана, за да бъде много прославен. Освен това, за да й дават главна роля и да пее, нали, главни песни, тя не може да излезе така на естрадата, ако не мине през леглото на той, който утвърждава концерт. Това е пътя. Не се заблуждавай. Не може една артистка да играе главна роля, ако не мине през леглото там на режисьор. Или режисьора, или на тоя сценариста, тогава играе главна роля. Това са артистите, не се заблуждавай. И оперна певица не може. Моля? И оперна певица не може. Ами не може главна роля, това е, то се знае. Ма те го считат за нищо, е пак какво толкова. Брата и сестри, за да се помолиме, да се помолиме за съпа, това го четах, за вразумяване на Ана. Ако не се вразуми, ще се буди в ада. Това е истина. За изцелението на Николай от синузит, сестра Цветанка. Сега да видим, тук имаше някакви бележки. Господи Исусе Христе, помогни на своя служител
Тони, учител по музика, да съчетава задълженията си с училище и служението в църквата, тъй като директорката на училището не само не му съдейства, но му пречи. Бог да доведе до покаяние тази директорка. Благодаря. Братя и сестри, да се помолим Бог да изцери внука ми Димитър, 17 годишен, който страда от възпаление на носната лигавица. Да се не се повлия от никакво лекарство, сестра Верка. Братя и сестри, да продължаваме да се молим и за младежа, това го писахме, го четахме, да. Това го четахме. Димитър Ячев, за здраве и за вероучение. Така, ако има някой между вас, който иска да прослави Бога, имате думата, кажи, сестра Мария. Искам да благодаря на Бог Исус Христос, че моя син е болен и някакъв рейс трябва да в автобуса на моя син. Обаче той казва, моя син сутра, с Исус излизам, Исус да се връщам. И само кинотото му поздравя. Иначе имам много поздравя, говорим, той не. Благодаря на Бог Исус Христос. Добре. Сестро, Марко жив ли? Къде е? България ли? Не, в Холандия. А? В Холандия. Добре, да се молим за него. Молиш ли? Моля? Молиш ли се за него? Молиш ли? Денем и нощ. Добре, друг да предложи нещо. Значи, кажи, брат Тодор. Ела, ела напред, ела. Сестра Светла е... сложно е за дълго обяснение, но кратичко казано, попаднала е в докторската машина и я препращат от един на друг да и правят изследвания, да експериментират лекарства върху нея, а тя е химичка и е работила в такава лаборатория за изпитване на лекарства. И вика, не знам какво да правят, имам чувство, че... Правят си експерименти. Да, експерименти. Правят си лекарства. Холестерол, разни други неща, които уж висок, пък някакви, пък са изложили стен, без да я предупредят, че ще поставят такова нещо. Пък и други, и други така медикаменти. Е в ужас. Просто да се помолим за нея, Господ. Добре. Стабилност, да не се занимава. Господ, да. Така, за брат Ради, за сестра Иванка, за Томи, Тони, за... кажи. Ей, двете, една сме друга, хайде. А ти така толкова често ме боли главата да се помоли. Главата имаш проблем. Шум. Шум в главата. И сестра Здравка има шум в главата. Абе, това е някакъв дявол, трябва да го гони. В името на Исус, махай се от главата. Да се говорим за Кирил, вече две седмици се влачи с крема и кашлица и просто не може да се оправи. Да го даде пълно изцерение. Какъв проблем има? Задна крема. И кашлица. Две седмици вече се влачи и не може да се оправи. Не може да се оправи. Да. Добре, за Кира. Тя е зле инстинка. Кашлица. Мара, Мара. Мара. Пашо. Мара, бе. Мара Пашо. Да. Да. Кашлица. Не я оставя тая кашлица. Къси и стара тази. На моето изцеление на кости и стави. На кости и стави. И за зъбите. И зъбите на цветанки. Добре, да се изправим. Тия дето имате проблем с кръста. Едно време нашите дети, знаете ли, защо не имаха проблем с кръста? Защото навиваха тук един пояс. Навиват и тук им е топло и нямат проблеми. А сега кръста ни гол, оле-ле кръста, оле.
Може да не от това, ама не е лошо един шал да завиеш около къща. Имам. Имаш? А, добре. Ставя си, направете специален пояс такъв. Нали, казвам ви, от опит съм го носил такъв, имал съм такъв проблем. Отвътре се намазва с восък, пчелен восък, като го залепиш, той се залепи тук и ти е топло и нямаш проблем. Освен като ти е топло, да се прави гимнастика. Обаче трябва и гимнастика, казва Панчо. Не може само с топлото, да лежиме на топло. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност, ние, малките грешни човеци, да идваме пред престола на благодата, пред този, който държи в ръката си Вселената. Молим Те, молим Те, Отче, Святи и Праведни, благодарим Ти, че си ни намерил, че си ни направил Свои деца. Ето, я изпълняваме това Божие Слово, вярваме в Него. Ти си казал, които го приеха чрез Святия Дух, даде им право да се наречат деца на Бога. Затова идваме при Тебе, като Твои деца, да ни помилваш, да ни простиш, да бъдеш милостив към нас, както винаги си бил милостив, да ни укрепиш, да ни опазиш от лукавия. Молим Те за тази сестра, която дявола я измъчва. Дявола е в името на Исус, напусни тялото, духа и душата на тази сестра. Напусни домовете на християните. В името на Исус напускай телата на Божия народ, на децата Божи. Дошъл си с измама, с лъжа, да изложиш, да измамиш, да подведеш, да погубиш, да убиеш и да погубиш. Напускай телата ни, напускай домовете ни, напускай църквите ни, Сатана. Господи, ела Души Святи, завладей сърцата ни, завладей домовете ни, завладей църквите ни, Души Святи. Изпълвай ни със силата си и с благодата си. Да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Молим Те за Антони, който е в много тежко състояние, той е англичанин. Молим Те да го докоснеш, да го благословиш и да го изцериш. Господи, той е християнин, но е заблуден християнин. Вярва и на Дарвин, и на Исус. Не може да се вярва на Дарвин. Ние Те молим да му говориш директно. Тази нощ да му говориш, да му се откриеш. И да разбере каква е разликата ме Исус и Дарвин. Моля Те и цери го. Господи, издигаме тия нужди пред Тебе, които ги прочетах. Ти ги знаеш преди да са били написани. Но ние ги прочетахме тука пред Твоите ангели и пред Святия Дух. И Те молим всека бележка да бъде прегледана като писмена молба до Твореца и Господаря на Вселената. Молим Те да отговориш на всяка нужда. Господи, помилвай тия люде. Смили се над нас. Смили се над Цветанка и цари костите и ставите. Смили се над Николай и цари го. Молим Те за Мара Пашова. Неколко седмици е болна от грип и цари я, Господи. Молим Те за брат Пламен и цари гръбнака му и цари кръста му да престанат болките. Милост за сестра Здравка освободи от шум в ушите и цари синай, жори и снахай. Молим Те за другата сестра, която има шум в ушите и цари я и помилва я, Господи, да престане да замъкне тоя шум. Милост за Кирил и цари го и помилвай го. Милост, Господи, за Кирчо и за неговите синове и за съпругата му. Смили се над нея, Господи, Елена и Цария. Развърши, освободи и помилвай я. Господи, милост за малкия Теодор, на Елия и на Антонио, детенцето им. Изцери го и помилвай го, Господи, и тех самите им дай съвършено здраве. Молим Те за сестра Светла, която я разкарват насам-натам по изследвания, болести.
Молиме ти за Стоян и Даниел, синовете на сестра Таня, помилвай ги, благослови ги, спаси ги. Милост за Иван и Димитър, Господи, молиме те, смили се на тях и благослови ги, цари ги, милост, Господи, на всички Твои люди, на сестра Мария, която е атакувана от нечистив дух. Развърши, Господи, и цари, помилвай я. Милост за Юлия, Господи, утвърждавай го във вярата, мир и радост да царува в душата му. Господи, помилвай нашите родини по плът. Молиме те, Господи, за ония, които са атакувани от нечисти дяволи, от нечисти духове. Сега се съединяваме с Божия дух, който е между нас и с тялото на Господ Исус Христос, което е църквата земна и небесна, и в името на Отца, Сина и Святия Дух заповядваме на всички болести, зли, нечисти духове. Напуснете телата ни, напуснете домовете ни, напуснете роднините ни, напуснете църквите ни, отивайте там, където Бог ви определил в място нечистивци. Напуснете телата на Божия народ, не се докосвайте до душите им. Душите ни принадлежат на Господ Исус Христос, вие нямате дял и участие. Напускайте домовете ни, отивайте там, където Бог ви определил място. И сега, като се съединяваме с Божия дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух, заповядваме на всички магьоснически духове, изпратени до домовете ни, до църквите ни, до телата ни, да напуснат телата ни в името на Отца, Сина и Святия Дух и да се върнат върху главите на магьосниците и те да усетят, че воюват срещу живия Бог. Господи, защити насилваните от дявола. Молиме ти тия наши брати и сестри, развърчи ги, освободи и от насилието на дявола. Молиме те, помилвай ни, Душе Святи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Мини със силата си, изпълни ни и цари ни и помилвай ни. Слава да бъде на името ти, алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Исусе, Сине Давидов, помилвай ни! Ето сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ви доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Кой прероден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святи Му и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата
и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Дух Свято, Господа, живоящия, който доца и Божа, когото се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те и за тези дрехи, молиме Те за тези, които не ги споменахме, развържи Бойко и Димитър от магиотически духове и тия, които правят магиите срещу тях, магиите да се върнат на главите им. Смени се на дома и на Коста, развържи жена му, освободи и дъщеря му. Молиме Те за сестра Иванка, която е на количката там. Господи, докосни я, зарадвай я, изпълни я присъствието Ти, Духе Святи, да усеща Твоето присъствие, благослови, ради и го пази от всяко зло. Милост за алта ни, милост, Господи, и за другите, които са ни предупредили да се молим и сме ги забравили, Ти не си ги забравил. И сега те молиме за тия дрехи, освети ги, Господи. Освети тия дрехи, освети хората, които ще ги приемат. Свидетели сме на изцелени от Паркинсон, изцелени от рак, изцелени от други болести. Върху дрехи сме се молили, Господи, слава Тебе. Освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата на болните. В името на Отец и Святия Дух ви заповядваме. Болестни духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, отивайте там, където Бог ви е определил място. Душе Святи, изпълвай ги с сила и серени, освободи ги от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Се забравям да благодаря на Бога и сега първо ще благодаря на Бога и след това ще кажа какво е. Да благодарим на Бога, и след това се молихме и зимата беше, според мен, добра за сиромаси с трудно отопление. Нека зима. Да. Благодаря, че ни пази по улиците и пътищата. Предупреждавам съм да внимавам и гледам да спазвам. И ако некъде не спазвам, веднага викам, Господи, прости ми, тук не спази как трябва. И тази лавица, дето се видял тях, дето ти лавицата се видял там на пътя и не ме е закачвала за сега. Признавам си, карам се с отпретени гуми, да не знам съвременето, които не са вред, обаче Господ ни съвява нуждите. Съвява и другите нужди. Благодаря Бога. И че ме учи да се моля. Амин. Независимо, че 20 няколко години правиш нещо, брат Петър, ти го казал, правиш нещо, не върви. Аз упорство да го направя, половин след обе се загуби там за правя една работа и накрая разбрах, че не е Божията воля това да го прави. Не е Божията воля да го правиш. А трябва да спри да кажа, Господи, защо не става? И тук освобождение е много работи. Много ми пречи прибързаността при мен. Разсеяност много ми пречи. Представям го, изповядвам го това нещо и само. Издигам ги всичките пред Бога. И сега, по време на молитвата. Да не забравяме, че сме деца на Бога, го каза. Некъде в Галатяне е записано, всички сме Божи чета чрез вяра в Исуса Христа. За този Антони. Антони, да. Обикновено, 10 Божи заповеди ги дават написани, нарисувани по-скоро
като две така плочи с зоблени горе. А, на две така разпори. Да, виждам тия двете така, някъде пред мен, ама в тъмнина. Значи виждам десетте Божии заповедите, ама в тъмнина ги виждам. А не двете Христови, а десетте Божии заповеди ги виждам. Има някои хора, които проповядват по евангелските църкви, че закона е закован на кръста и вече нямаме проблеми с десетте Божии заповеди. Кой закон? Церемониалният закон е закован на кръста. Но заповедите си стоят. Идете от мене, вие, които вършехте какво? Беззаконие, нарушавали сте закона. Кой закон? Не кради, не лъжи, не произнасяй на празно името на Господа. Този закон си стои. Може би алта не е попаднал на такива учители. Няма проблеми. Нали вярваш? Крадеш, лъжиш, няма проблеми. Отиваш в небето. Няма да стане. Няма да стане. Исус казва на ония, които са извършили много чудеса, мисионери, и накрая ще им каже: идете си от мен, не ви познавам, вие, които вършихте, които нарушавахте закона. Алта ни, може му е замаглено, нали той да не, може би такива учители. Ако някой каже, че не е нарушил закона, е лъжен. Нема такъв. Нема, така казва писание. Всички са грешихме. Всички са грешихме. Той един. С изключение на един, впрочем. Исус. Когато спомена за нуждите ни като общо, да, идва този стих. А Бог е силен да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, и то за добро, не за зло. Амин. Да не е бъднена надежда. Това вече в псалмите. Само иска вяра. Да. Когато започна не да се можеш да гониш, напуснете в името на Исус, там всички бесове, там магиоса, почна да дойде благодат. Господ дава сила. И вярвайте и самите вие, когато ето тази сила, да ето пише дявола ме мъчи. Гони го в името на Исус, може да ни нападне, може да ни падне отчаяние, униние, нещо друго, в името на Исус. Почнете да пеете. Това е грешка на днешните християни. Когато ние бехме по-млади, се събирахме и подобен, само се пееш. Хората пеят по дворовете. Аз съм ви казвал, а това е брат Иван, 100 години от Мрамор. Казвам, Иване, това е причината да достигнеш такава възраст. Имам една тайна. Тайната се казва песен. Сутрин ставам, измивам си очите и ръцете, излизам навън и почвам да пея и да славя Бога. Комшията отсреща, като ме чуя, и той почва да пее. И целият народ пееше, вика това. Войниците пеят, ученици пеят, всичко пееше. Сега пеят, вика едни там жени, излизат те, кракат, викат, пеят, това не са песни. Народа пееше. Народът е български, почвай да пееш, да оздравееш. Пейте, алилуя, слава на Бога! Имаше едно предаване за концерт на еврейски състав. И той еврейски състав пред цялото време пееше алилуя. Пее, малко и почва. Алилуя, алилуя, алилуя! Славете Бога! Давай едно. Когато прославя Бога, слава Тебе, и идва този стих. Те са няколко пъти и се повтарят в славата. 4-5 пъти. Славете Господа, защото е благ и милостта му трае до века. Амин. Има една песен. Слава, слава, алилуя. Слава, слава, алилуя. Слава, слава, алилуя. Сега и през вечността. Това е 716. Това е песен, да. Така. Докато пеехме песните за Антуанет, виждам един свещеник. Аз му го казах, но и пред вас го казвам. Антуанет, Господ го призовава да бъде Божий служител. Как? Не знам. Той да се моли, Господи, как да ти служа? Това иска Господ от Антуанет.
Сега, аз знам, че като идваше тук, му се даваха нали, чудесни видения. Ако сега има пак, му са дадени видения, да стане да ги каже, защото Господ ги дава, за да насърчава, да изличава, да поправя, да изцелява и тия дарби ни се дават за църквата. Не са, нали, и на други някои се дават нещо и на вратата. Ви казваме, аз имах едно видение, ама ми беше срам да го кажа. Нема да те е срам, даваш. От кой? От мене ли те? От кой? Казвай. Ами аз така един път си тръгвам и една жена идва при мене. Искам да ви кажа нещо, имах еди какво си видение. Викам, видението се казва пред събранието. За мене лично. И тя стана, тръгна. Викам, ама да ви го кажа, да викам, кажете го пред всички. И, не мога, срам, нещо има. Съжалявам. За списание братка Любов. Значи виждам един голям огън, накладен огън. Не знам. Тия неща, които са нечестиви, вредни и такова, според мен тия списания трябва да се изгорят в огън. Да. За домът на сестра Елия, брат Антонио и Теодор, чувам звън на камбани, обаче те са като за празник. Не е... По един начин звъни, когато е умрял, по друг начин звъни, когато е празник. Призовава ги към поклонение и молитва. Поклонение, служение и молитва. Той Господ също го употребява. За Николай, за синозита. Значи виждам две тръбички в носа му. Аз също съм имал синозит и мене ми правиха промивки, обаче те са много болезнени, защото се вкарват игли тук. Абе, не го плаши сега, че са болезни. Не го плаша, аз казвам какво е. Но има друг начин, който вие добре го знаете. Молитва, пост и покаяние. Това е. Ние се молиме без тръбички. Така, Господ ли го изцели? Те тръбичките могат да са духовни. Да, може да са духовни. За бележките. Значи както се молеше за бележките, бележките изчезнаха и на мястото на бележките дойде бял гълъб, който размахваше крила. Вярвайте, бележките са при Божия престол. За Мара Пашова, която е болна от грип, покаяние, чувам една дума. Нора Пашова, покаяние. Има нещо, е допуснала грешка. Да не мисли, че не е сгрешила. За тази Светла, която е подложена на този геноцид, бих казал, да. Направо да се откаже, да се покае по мирния договор и молитва и пост, разбира се. Защото тия лекарства сигурно са отровили тотално. Така мислам. За магиосничите, за Тони. Нали Тони беше той учител музикално? Да. Тони. Ама кой Тони? Има един дето... Учител по музика. По музика, да. Значи виждам цигулар, който свири на цигулка. Ами да си гледа музиката, за да не се разправя директно. Така, за магиосническите духове да се връщат на главите на магиосниците. Значи стреля тежка картечница, ама трещи... Еми ще има наказания. Не може те да кълнат и да... Така, и... За сестра Иванка, значи виждам я да кара състезателен автомобил, само че не от най-високия клас Формула 1, а има едни по-малки класове формули, такъв автомобил кара. Това е. Друг има ли? Ела. Много само една по-близкото микрофона, ще говориш и нищо не бъде разведене. А, да, спам. Ето на микрофона. Да. Добре.
Като се моли в началото, нали, на общо, да се, да, общо за църквата, да сме, в смисъл да се обръщаме към Бога като Божи деца. И имаше, нали, някакъв половината, обаче по-голямата част от слънчогледа, по-малката част беше изправена нагоре, нали, светла част, а по-тъмната част до половината на слънчогледа надолу гледаше. Една част от нас гледат към слънцето на правдата, а другите гледат на проблемите, на земните проблеми. Навели си глава надолу и са ли ванали проблемите и само мислите къде, а другата гледа слънцето. Гледайте слънцето на правдата, викайте към Бога. Нали пак е, това е също, да имаш проблем, почвай да пееш да славиш Бог. Така. За този Антони, който да, някакво учение, да, някакви много красиви такиви тиченки на цвете, където смисъл като някаква пчела, която е привлечена от аромата и от красотата на тиченките на цветето. Нещо такова, не знам. Ами да бъде като пчелата. Пчелата най-мек какво прави? Ходи само от свечетата да събира нектар. Или по-скоро, мен, така като мислих върху това, ми се дава, че това е някакъв аромат и някаква красота, която залъгва, привлича по някакъв начин. Не знам, може би да нещо, не го залъгва. Нещо подобно. Да се залъгва. И за магиосничетата в домовете, нали, Бог да премахне магиосничетата, от лявата страна сякаш дават по телевизията там за едни врачки, гледачи и така нататък, които говорят. Отляво се вижда, се едно стоят от лявата страна, а от дясната е някакво такова друго невидимо пространство. Не знам какво. Еми всички магиосници, врачки, гадатели ще бъдат от лявата страна на Исус. И той ще им каже, идете във вечния огън. Ако има такива тук между нас, сега е време да се карат. Сега е време. И за това ние няма да спреме да се молим за тях, защото има хора, които директно усещат нападение на демонични сили. А това е от магиосните. Те ги пращат. Нали? Пращат по църквите. Нали? Аз съм и казал, че Бог ми е разкривал поне, да не кажа колко, нали, в една църква, в друга църква, на Бачокиро, на там, ходят си на църква, в Света неделя магиосница. Изтреби ги, Господ отидах, заминах. Обаче сега пак им се навъдили и затова Господ да се смири на тия хора. Тия, които кълнат, които прокопи някакви говорят, всичко това се върне върху главите им. Защото оня, който ви кълне, ние сме чада на Бога. Но по вяра сме осиновени и сме чада на Авраам. А Исус каза на Авраам, който ви прокълне, проклет ще бъде. Който ви прокълне, проклет ще бъде. Който ви благослови, благословен ще бъде. И ние сме уверени, че тия деца, които страдат от шизофрения, от други, това са магиоснически духове. И те се радват, злорадват. Но не си дава сметка къде пътуват магиосни. Къде пътуват, ако не се опомнят? И Бог сега им дава шанс. Добре. Друго, по-скоро всъщност, че нали, магиосничетата, които правят те, може би от християните се залъгват от такиви хора. Да. И ги лъжат по някакъв начин. И мамат и ги залъгват. И ги подвеждат. Добре, друг някой. Ако има някакво откровение. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Честит празник на Тодоровците.